Стефан Симеонов. Желаете ли да встъпите в граждански брак и да се вречете във вярност на своята избранница Евдокия Пепелянкова? Кажи ми, че той Париж запази момиската си фамилия. Признани. Желая с цялото си сърце. А вие, Евдокия Пепелянкова, снимате ли за свой законен съпруг Стефан Симеонов? В добро и зло, в радост и мъка, с любов безкрайна като морето? Да. Ако някой от тук присъстващите вижда причина този брак да не се състои, да говори сега или да замълчи завинаги. Нищо. Муха. След като заявихте своето желание, в качеството си на длъжностно лице, ви обявявам за съпруг и съпруга. Заповядайте. Хвърляй, пак трябва да го хване момиче. Момиче, момче, такъв му бил късмета. Айде да едем, че ще стине. Айде. Давайте. Ай, честич! Какво се нареди като някаква мома за този букет? Ама не съм се наредил, падна ми в ръката. Да. Не, моля ти се. Ти си този дет предлага бракове. Аз предлагам, ама ти се жениш. Аз така хубаво се нажених, че не. Дръж, че хората чакат. Какво става, бе, Парушев? Али давайте вече кюфтетата. Какви кюфтета? И кюфтета. За нашата маса. След малко ще дойде и Надето. Айде. Ние не предлагаме кюфтета. Още не сме отворили. Търсим работници за кухнята. Браво. Каква е тази сватба без кюфтета, бе? Ние за какво бихме целият опът? Хапките са супер. Благодаря. Хапки. Ти знаеш колко хапки трябва да изям аз да избием горивото до тука? Айде, мали ме мене. Излагаме се пред французойката. Канадка е. Още по-лошо. Излагаме се пред друг континент. Нямаше поне нещо сухо. Ще измислим нещо. Тая па нашата Надя, какво става, бе? Къде ми се мотае? Ще свърши яденето. Не, че са ни донесли, да?
Ами мога да я разбера. С Мартин почти се бяха оженили. И ти знаеш, че е в депресия. Депресия. Депресия е да се затвориш, да си пуснеш Брайан Адамс и да се наревеш на 2 рола тоалетна хартия. Това е депресия. Ето писала ми е, че закъснява. Значи да ми дойде. Само да ми дойде. Така ще я закъснея. Така ще я закъснея. Скъпи приятели, скъпи гости, скъпи семейства, искам най-напред да благодаря на нашите домакини Емил и Данчо, че ни позволиха да направим сефтето на тяхното заведение, на тяхното прекрасно заведение и да им пожелая успех в техния бизнес. Искам да благодаря на всички вас, на моят син, на моята снаха, че долетяха чак от Канада, за да присъстват на нашето малко позакъсняло, но много обичано от нас тържество. Мнозина мислят, че сватбата е събитие, което би трябвало да се случи в мъдилите на един човешки живот. Повярвайте ми, няма нищо по-хубаво от това да кажеш на някого, че го обичаш и да го направиш щастлив за цял живот. И накрая, благодаря на теб, любов моя. Знаеш ли, когато забравя колко е добър Господ, веднага поглеждам към теб. Ти си моето море, което ме стопля с твоята топлина и нежност, макар да има в него скали и подводни течения, разбира се. За теб, любов моя. Вече си имаме общи баба и дядо. Това ни прави съвнуци? Няма такава дума. Ами ако има? Докато дядо говореше, ми стана малко мъчно. Искаш ли да ти кажа защо? И да не искам, ти пак ще ми кажеш, така че... Моите родители не са жени като твоите. И май не мисли да се жени. Че за какво им е? Жените откачат. Еми, ако се разделят? Ако са влюбени, няма да се разделят. Ти бил ли си влюбен? Нищо сериозно. А кога е сериозно? Много си малко да разбереш. Искаш ли лимонада? Да не съм на 10. Ще си взема бира. Дава ти да пиеш биро. Ако ги питам, не. Стефания е прекрасно дете. Много е умна. Няма на кого да се метне. Баня, не искам да ти се меся. И тя много страда от това, че не сте жени. Нищо не ми е казала. Може би се страхува да не си разделите. И един подпис ли ще ни задържи? Знаеш, че не вярвам в тия неща. Знам, бе. Понякога човек върши неща, които не вярва, за да зарадва тези, които вярват. Пламче, много е нервна и имаме ситуация. Каква ситуация имаме пак? Ситуация. Каква? Кой ще я смени? Аз или ти? Къде са пелените? В колата. Ела на тати бухтичката. На акана. На баба принцесата. Пупи. Я кажи на чичо Иванна колко си годинки. Покажи. Казахте да не наричаш Пупи. Пупи. Пламене. Знаеш, че не харесвам името Пламена. Не, че нещо, но важното е, че имам вече син.
Нали, майче? Ако майче ти е в повече, можеш да ме наричаш маминка. Хайде да пробваме. Маминка! Ето, не е толкова трудно. Елена, имаш брат. Синът, който винаги съм мечтала. Пламене, остави ги да се поопознаят малко. Мама, моля те, няма нужда. Как да няма? Вие вече сте рода? Айде. Извинявай. Мила жена. Мила. Мила, защото не познаваш. След няколко дни ще й казваш мащеха. Аз оставам с твоята маминка. Хайде на тати бухтичката на акана. Айде, миличка. Една бира. Ти не си ли малък да пиеш бира? Що? Ти на колко почна? Не отговаря. Айде да е само една бира. Баба се жени. Забранено ни е да сервираме на деца. Официално съм тинейджър. А и той ме познава. Добре, налей му една от специалната. И 6-7 ръки. Искаш ли? Стига. Хайде, Саша. Малката алкашка. Ица, на Маряна нещо не е добре, не виждаш ли, бе? Много си е добре на Мариана. На мене ми стана лошо, като разбрах. 1000 лева за апарат. И това те подстрекава. Снимай, снимай. Айде. Фотограф е супер професия. При него като инвестиция. Инвестиция? Да. 1000 лева са това, бе, паци. По-добре аз да ги бях инвестирал в нещо разумно. Яйцемати. Ей. Ице! Ей, му идва. Моля се, разкарай го някъде. Как да го разкарам, като бара е негово, бе? Ще измислиш нещо. Как ще измисля? Ицо, къде ще чест? Той проблеми. С стомаха ужас. Има той проблеми, ама не с стомаха. Чакай малко, че... И Маряна нещо не е добре. Моля те, помогни, че аз съм с... Чакай. Абе, Емо! Ама то не ти е лошо. Ма не ми е лошо, вече ми стана лошо. Кадър ми повали. Извинявай. Ей! Un jus de pomme. S'il vous plaît. English, please. Oh, je ne parle pas anglais. Un jus? De pomme. Je bois pomme. Un jus de pomme. Лили, имаш ли една-две кутии да сложим за вкъщи на дъщерята, че не дойде? Да, ще ти сложим. Я виж, разбираш ли какво иска? Какво питаш? Un jus de pomme. Mais 3D, بلا 3D, du peu, tu reçois de la bombe, pas du d'alef, glace. Je ne comprends pas. Quelle langue parlez-vous? Mais oui. Шампанско иска. Една чаша. Говориш френски. Впечатлена съм. Полиглот малко. В гимназията испански учих, после в университета. После Кембридж, Сорбоната. Сега от Ватикана го търсят за преводач. Аз съм неговата жена. Ако искаш да знаеш, жената ме разбра идеално. C'est du jus de pomme? C'est du jus, страхотно е. Пий, не се притесняй. На здравей. Случайно да имате хавлия. Хавлия. Ето ви хавлия за вас и кутии за вас. Мерси боку. Защо ти е кутия? Защото ми трябва. Аз питам ли те за какво ти е хавлия? Според теб това краят на морето ли или началото? Що за бебешки въпрос? Ей, да не те хване. Кой? Мене ли, бе? Щеше да стане страхотна снимка. Ама после дойде Емо и ме заля. Защо?
Ми някой му казал, че повръщаме. Има ги такива олигофрени. Еми, да. Гледай, гледай. Тази с рапана, много си. Да? Браво. Снимала си пепелник. Да ви представя преводач от френски. От френски? От всякакви езици. Я покажи на тия хора как говориш. Айде сега. Айде. Айде сега. Parlez-vous traduit, bel laveur de tout matin. Si tu as dit des champagnes, le bâbord te dit des photos apparents, le bord des coins sur le... Ти снимаш ли, бе? Не, снимам я. Вече си в нета. Сега те убих. Дай ми телефона. Не, пусни. Дай телефона. Веднага искам... Дами, хайде! Какво хайде? Диджей, хоро за младоженците! Чакай, бе. Оп! Няма да се обуваш, направо така посичка. Браво. Хайде, дай. Ели! Quelle danse intéressante! Quelle chorégraphie complexe! Няма смисъл да ми се криеш. Че който се крие? Глупост! Иху! Дължиш ми пари. Аз си на Пламен дължа, ама ми е приятел. Абе, те приятелите са си приятели, парите са си пари. Точно така. На здраве, куме! Парите са си пари, ама приятелите са си приятели. Не е баш така. Абе, те парите са си пари. И приятелите са си приятели, но парите са пари. Абе, хайде сега. Баце, не ми помагаш. Казах ти да го разкараш. Пламене, хванах Саша да пие бира. Бира! Това дете е напълно безпризорно. Никакъв родителски контрол. На здраве. И ти много ме липсваш. И доколкото разбрах, да, всичко си е... Ти ли сипа бира на сина ми? Чакай малко. Какво? Ти ли сипа бира на сина ми? Значи официалният тинейджър е твой. Да, мое. Наредби? Закона? Чела ли си? Майка ще бъдеш някой ден, бе. Паце. Кой паце? Паце, стига, бе, чакай. Сипахме му безалкохолна бира. Дойде на бара, искаше малко да се направи на мъж. Голяма работа. Плюс това, да не мислиш, че за първи път опитва. Емо? Ето да преглътнеш новината по-лесно. Леле, как си се наелектризирал? Хванаме ток. Ей, спуснахме го, бе. Тига, бе, и ти си бил тинейджър. Знаеш как е. Ако е като мен тинейджър, разказана ми е играта. Лили, моля те, влезте вътре и му се пи още едно. Хайде най-секси ядосания баща. Идваш ли? Емо? Та-да! Супер е. Хубава е, нали? Много е добра. Айде да го качим. Айде, Ей така, как е, а? По средата е най-добре. Еми къде е друга да? Чакай само да взема стълбата. Яко, Вики знае ли, че си кръстил бара на нея? Не, Саша, още не. Жалко, че не е тук. Сигурно щеше да се зарадва. Сашко, айде да отиваш да ядеш торта. Пацо, колкото и да го е изпуснал малкия, все пак си е при него. Аз ще изпусна първото напиване на Вики. Няма да видя първото и гадже. Та да му шибна един шамар. После му шибна още един. Ма хубав така. Стига де! Нали имаш план? Ако Виктория успее, скоро ще видиш Виктория. Айде, давай. Смело.
Пожелавам ви много любов и съжалявам, че закъснях. Нищо, так му за тортата. Чудесно. Ще ти дам аз едно чудесно. Ела малко навънка. Ела малко навънка. Къде ми изчезна ти цял ден, бе? А? Къде ходиш? Тук съм. Станах мис Руселка. Браво! Мис какво? Конкурс за красота, бе, тате. Случайно се явих, взех, че го спечелих. Значи затова те няма цял ден, а? Да ми ходиш гола по някакви подиуми. Не съм била гола. Имаше ли кръг по бански? Много ясно, нали сме на морето? Значи си била гола. Христо, стига! Браво, майко! Къде ти е короната? Гравира тя. Но пък наградата е all inclusive в най-якия хотел в комплекс. 2 апартамента. Един за вас, един за мен и оставаме на морето. На тати красавицата тя! На тати кралицата, ей! Оставаме. Ама сега ли? Не бе, до година. Познай с кого. Ица, не. Една отида в Малта. На езиково обучение. И от менете? За какво ще ти езици? Аз не съм го учил, пък си ги знам перфектно. Платил съм много пари, инвестирам. Кога друг път ще ни се падне такова нещо? Да. Ти защо не останеш? Я си направете с децата едно море. С деца на море? Не. И какво сега? Децата ти тежат, така ли? Не ми тежат. Надя, наградата си е нейна. За какво е на Надя самостоятелен апартамент? Ще спи при нас. Забравяме за мъна заеми, айде. Само децата на море не. Но ти не си сам, нали? Мама е тук, тя ще ти помага, нали? На меден месец. Тя майка ти... Каква майка ти? Пламен остава с децата на море. Не сме решили. Решихме го да е. Мамо, нали ще му помагаш? Ма как? Разбира се. Много хубаво ще си изкарате. Сега стана още по-хубаво. Айде бе, паце, ще ги отгледаме тия деца. Да, и ние ще помагаме. Ето. Хора, знаеш какво, дай да видим първо хотела да решим тогава. Ще ми вземем се окай пак някоя каравана. Ти като видиш хотела, имаме сделка. Айде на здраве. Айде. Каравана друг път. Кога съм ви уреждал аз на лошо място? Гледай. И тази почивка ви е от мене. Всъщност е от Надето. А Надето кой е правил? Аз. А кой е раждал? Аз. Мариана, ако обичаш да не си приписваме сега заслуги. Се моля те. Здравейте. Здрасти. Здравейте. Нека ви покажа апартаментите. Заповядайте. Така. Виж. По-голям делфин не можа ли да намериш път? Голямия делфина. Давай, давай. Ще ме спънеш с този куфар. Стига де, виж колко е хубаво. Трябва да си луд да не останеш. Бебе и тинейджър. Трябва да съм луд да остана, Ели. От вас двамата само аз не съм лудил. Супер яко е оставил. Ето виж, и на Сашко му харесва. Вас ти на балкона. Саша, наглеждай я. Айде. Доста е хубаво. Кой знае какво, ама като за без пари. Смисъл? Гледка към морето. Виж, трябваше да е по-просторна. Тате, вижда се цялото море. То се вижда, ама хоризонта ми бяга вляво. Ще ми се схване врата. Трябваше на по-висок етаж. Това е най-високият етаж. Тогава по-висок хотел. Ти бис русалка ли си или лукова глава? Айде стига. Ако някой трябва да мрънка, то това съм аз. Кой ще спи на диван? Се да намериш кусури. Добре, айде. Ще остане. Оставаме! Оставате! Яко. Да ти донеса ли нещо от София? Да, пистолет. Стига
Къде? Как оставаме? Аз нямам никакви дрехи. Ние сме взели само дрехи за сватбата. Мариана, на море си, бе. Слагаш ни бански и готово. Не. Прибираме се в София и си взимаме дрехи. Моля, 2 дни път, 200 лева гориво. Изключено. Взимаш си 2 тениски и си гледаш кеф. Нямам козметика, нямам гримове, нищо нямам. Аз имам всичко, ще ти дам. Снимките ми за проекта. Кога? Как? Как се казва проект? Открий България. Така. Тук, ако не я откриеш, не знам къде ще я откриеш. Ето, аз, например, вече отивам да я открия. Там. При чадърчицата. Какво има тук отдолу? Какво има? Ай, готов съм. Изпрати ли ги? Излетях. Дойдат за 2-3 дена и... Не искам да си тъжен. Ще бъде прекрасен меден месец. Ти и аз. И цялото спокойствие на света. Знаеш ли, аз... Чуваш ли? О! Ти си Йога! Стефани, ти защо не си в самолета? Какъв самолет? Оставам при вас за лятото. Дядо не ти ли каза? Ами, не знам. Каза ли ми? Мисля, че ти казах. Мисля, че не. Значи съм мислил да ти кажа. Искам на аквапарк. Ще ме заведете, нали? Разбира се. Как? Може ли без аквапарк? Аквапаркът ще почака. Днес имаме други планове. Тогава на плаж. Добре, отиваме на плаж. Не може. Слънцето е много силно. То цяло лято ще е силно. Стефани, защо не отидеш да поиграеш с Сашко? Хотелът е наблизо. Може ли? Разбира се. Ще те заведа след малко. Супер! Здравейте. Извинявайте, обаче отваряме до вечера. Не отваряте. Затваряте. Май не ме разбрахте. Отваряме до вечера, от утре вече работим целодневно. Не. Ти не ме разбра. До вечера затваряте, а от утре не работите. Така ли? И кой го казва това? За Мачо Пикчу чувал ли си? Шефът на Мачо Пикчу. Кажи на Мачо Пикчу, ако има да ми каже нещо, да дойде да ми го каже лично. Извинявай. Паляк, чуй ме сега много внимателно. Ако до вечера отвориш този бар, утре ще го намериш изгорял. И аз не съм. Лек ден. Добре. Вече напират, Не точно. Аре, остави го. Така, ядем повече супички, без такива едри парчета. И моля те, не й давай моркови, защото иначе се обрива. Ако решиш пък някакъв пот да й дадеш, той е такъв по-твърдичък, моля те се много внимавай, трябва да го сдъвчеш преди да й го дадеш. На ден пиеме по половин литър вода, да хидратираме. Само да й дадеш някакви по-високчета, ако решиш. Всъщност по-добре е да й дадеш чайче и да й сложиш малко копър в чайчето, а пък ако я заболи коремчето и получи разстройство, ето това прахче й го даваш, ако я заболи. Това и се дава. Ако случайно излезе някакъв обрив, такъв ситен обрив, да знаеш, че това е от претопляне и много си е облякал, трябва да я съблечеш. Добре. Ако пък получи такъв едър обрив, той значи, че е от храна. Да. А ако излезе по коремчето обрив, това значи, че въобще не си ме слушал какво приказвам и си дал моркови. Не са. А пък ако видиш, че пъпчиците и са такива с мехурчета, това е много опасно. И са тук на главата, значи шарка.
Добре. Ако езика и ти се стори някакъв по-странен розов или такъв лилав, ти ще забележиш. Добре. Това значи скарлатина. Добре. А пък ако има така една, две, три пъпчици и си ги чеше, виждаш, че си я сърпят, това си е обикновен комар. Комар. Много е просто. Само ме слушай и помни. На слънце, като излизате, е задължително 50 фактор. Ако нещо настине и започне да киха, ето така имам едно... това. Аспирин. Тея, капчици. 3 капчици през 4 часа 5 дни. Да. Запомни ли? Да. Ако дигне температура случайно, ето това сиропче. През 6 часа се дава сиропчето. Ли ще се справите? Какви са там другите, защото виждам, че има и други неща. Нямам нищо против децата. Но нали планирахме да сме сами? Едно дете никога не може да ни попречи. Освен това, всеки ден сме сами. Всеки ден е едно, меден месец друго. Цял живот гледах деца. Живях за другите. Сега искам тези 10 дни. Само ти и аз. Случайно не падне температурата, тогава трябва с оцет. С оцет да й правиш компреси. Нали знаеш как се правят? Тук на кичиците се слагат и тук на кръчетата. Да. Той разтвора му е 3 към 1. Не знам откъде ще намериш оцет, ама... Ще намеря оцет. Обаче не, по-добре да не е оцет. Тя може да се обрине от оцета. Най-добре, знаеш какво се прави? Най-добре е един картоф. Обикновен картоф, не варен, не е такъв. Велваш го, нарязваш го е така на линейка и го слагаш и тук на челцето и то ще й падне температурата, за да й мине. На челцето и го слагаш и ще й мине. А кой е това? Това е за глава. За глава. И моля ти се само редовно да й сменяш пелените, защото може да се подсече. Да знаеш, че се къпаме всеки ден. Запомни ли всичко? Да. Повтори. Ами, тръгваме с... План, че докато повториш, ще изтърва автобуса. На мама, бомбоната, ела тук при мен. Ами, айде, аз тръгвам. То това е всичко, освен... Също моля ти се да не вземеш всичките дрежки да ги переш тук в общата пералня. Никакъв случай. Перат се на ръка. Има си там едно течно сапунче. И косата, както ти казах, нали, всяка вечер да изкъпеш, косата задължително да я срешеш. Знам. Точно така и да я среше веднага. И задължително шапка. Навънка. Да. Да пече и да не пече с шапка. Айде, чао. Пламене! Извинявай просто. Какво? Ой-йо. Айде, чао, обичам ви. Много ви обичам. Айде и ние те обичаме. Чао. Айде. Айде. Затвори, че. Айде. Айде, тати, сега. Първо ще... Ма как в стаята с шапка, веле? Айде. Ой-йо, почнахме. Ти пък какво търсиш в нашия хотел? Дядо ме доведе. Мисля, че им преча, като съм при тях. Да. И за това дойде да пречиш на мен. И с какво ти преча? Ти нищо не правиш. Виж, не ми е до малки момиченца. Ти пък, щото си много голям. На бащи ще те бия на плуване. Ти сериозно ли? Ще размажа. Айде да те видим. На дувка. Добре. 3 обиколки на басейна. Скачаме на 3. 1, 2, 3. И какво? Голяма ли беше конкуренцията? Коя? На конкурса, бе, майко. Колко момичета бяхте? Около 20-тина. Да не съм ги броила. А твоите приятелки участваха ли? Кои приятелки? Наде, тези, с които си на море. Да. Не. Те бяха само за морална подкрепа. Ти няма ли да ни запознаеш с тях? Те си тръгнаха. Нали и аз тях, но
Наградата. А те попри... Сам... В смисъл, само приятелките, момичетата бяха само, ли? Или какво? Или имаше някой момче? Мамо, нали ти казах? Стига с тия момчет. Не ме интересува. Не. За да забравиш една стара любов, трябва какво? Нова. Питай майка си. Ау. Синя маска. Много е хубав. Стига де. Хубав е, де. Айде, стига де. Хубав е. Добре, стига, но е хубав. Souvenirs from Bulgaria! Сувенири от България! Ей, Сувенири! Младеж! Колко ти е един рапан? 10. Ама, за теб може и за 6. 2 за 5 и ги взел. Не става. 1 за 5. За 5. Дръж си го тогава. Ще нагаза във водата, ще си взема същия без пари. 5 лева за една черупка. Сувенири от България! А, да видя как ще ги подадеш. Souvenirs from Bulgaria! 20 евро. 20 евро! 20 евро! Souvenirs from Bulgaria! Сувенири от България! Паце, айде бе, докато разтовариш, то ще се мръкне бе. Давай. Да, миличка. Айде сега тук. Кисела. Ей така, миличка, искам да си тихо кисела. Дъга ли? Ми на плажа как да е? На плажа ще папка и ще крутува. Ей, сока трябва да я дам, бе. А? Чакай, че е ли сега? Сока даде ли? Еми дай го де. Сока. Айде. Айде, ще пиеш ли? И ще пиеш ли сока? Ей! Абе, паце, какво прави с тия 2 леви ръце, бе? Айде, бе, хвани го този сок. Аз си да хвана сока. Извинявай, миличка. Ицо! Ица, какво правиш, бе? Никой нищо не видя. Аз видях. Защо взе на човека хавлията? Абе, моля ти се, взел съм. Защо взе на човека хавлията? Върни хавлията. Никой нищо не е видял, ти каза. Върни хавлията. Сядай тук на сухо и трай. Тихо, че спи, детето. Пламенка спи. Леля, малката, сладката. Пламенче. Какви хора? Здрасти. Бираджият. Къде са вашите? Мама замина, татко някъде с сестра ми. Да го доведеш до вечера. Ще има безплатни коктейли. За него не знам, но аз ще дойда. Стигна. Каза Оклюво, преди да се шмугна в храстите. Я го остави. Плуваш си идеално. Просто аз съм най-добрия. Айде, плувай обратно. Давам ти половин басейн преднина. До вечера, значи. Какво? Ами, ако наистина ни... Не ги знаеш какви са? Спокойно. Само се опитват да ни сплашат. Освен това, сега се обади и ще разбере кой е този дет се прави на голяма фиот. Да. Ами ако е някой... Какъв някой? Някой. Колкото и да е някой, ще разбере, че аз не съм никой. Добре. Значи отваряме. Значи отваряме. ليلي نزلت صباحات طلعت ما لقيت منشفتي بدي منشفتي منشفة ما بتعرف شو المنشفة؟ منشفة ما بتعرف شو المنشفة؟ Видя ли сега какво става? Оплаква се човека.
Спокойно, бе. Ще оправим هلا нещата. بدي منشفه. هلا بهاللحظه بدي منشفه. حبيبي ايش قلبي حتى القلب حتى القلب حتى اللي ده حتى اللي حتى اللي قلبي خدش اخبط عليه. شو عم يحكي هذا يا زلمه؟ Той арабски ли разбира? Само от български не разбира. Хавлия иска човека. Чиста. Да, разбира се, господин. يلبخت يا حسن. شغل بالقلب بخت الفل على بخت. الف. حبيب قلبي، حبيب قلبي، هاي إلك، مني إلك هاي. تفضل. شكرا. حبيب قلبي. شكرا. إلى اللقاء. إلى اللقاء. Благодаря много. Бутилка в стаята стига. Ице. Хабибе, 20 евра. Яла, яла. Ела. Къде е? Има онлайн среща с дъщеря си. Да ми купиш швантухи, защото ни трябват. Какво? Швантухи за попиване. Шванти. Така да е, шванти и щипки за ледарките. Добре. Това са ти от сутринта. Чакай, аз какво да правя? Как е писано? Къде е шефът? За кой да предам? Ти го извикай, той много добре знае кои сме. Заведението черпи. Заведението затваря. Хайде, извикай го по-бързо. Аз съм шефът. Какъв е проблемът? Ти си проблемът. Не, ти си проблемът. Аз ли съм проблемът? А кой? Аз ли съм проблемът? Ти ми казваш, че аз съм проблема, така ли? Ти знаеш ли кой съм аз, бе? А ти знаеш ли кой съм аз, бе? Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Кой беше ти, бе? По-добре да не знаете, защото ако трябва да ви кажа... До утре. Да ви няма. Ще видим кой ще доживее до утре. Тик-так, тик-так, тик-так. Предупреден си. Тик-так, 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 так, тик-так, тик-так, тик-так. Зайченцето бяло, айде, миличка, цял ден си играло зайченцето бяло. Айде, с една сърничка в близката горичка. Ти къде отиваш? Навън, където няма зайчета и сърнички. На мене кой ще ми помага, бе? Споко де, в лобито съм. Там интернетът е по-добър. Кое е по-важно? Аз или интернета? Наистина ли искаш да ти отговоря? Александре! Айде, миличка. Моля те. Айде. За... Здравейте. Какво изпуснах? Дойдоха мутрите на съседното. И? Няма страшно. Оправих нещата. Ти? Така ги сплаших, че повече няма да припарят. Един розов джин. Саше, ти съвсем се пропи, бе, моето момче. Ма не е за мен, за баща ми. За мен е сок. Розов джин за баща ти. Едва ли? Ако не ми вярваш, му звъни. Дай. Айде обратно. Обратно към хотела, защото от розов ще станеш червен. Айде, бе! Радо си шарката, свали якето.
Вързаха ли се? Да. Татко ще те убие. Да му убива. Като дивеем нощем. Искам да разбера кой държи едно заведение. Ще правим снимка за 20 бона. Чудесно, браво. Можем да оставим при Пламен. Идеално. Аз ще помогна, дай. Женен съм. Качиха се на лодката да крадат.